Разкажи, Краси, пак какво откритие си направил, защото аз вече съм го обезумял. Първо да кажа, тук направих една снимка с едни рогата. Не знам кой има рога от нашето семейство, да речем, че никой. Но кажи сега за тези. На покрива има сложени едни такива като зъбчета пластмасови, предполагам, които задържат снега зимно време да не се стича надолу, да не пада наведнъж. А там пък има дървета. Къде? И на другия покрив, виждаш. Къде? Да, има нещо такова. Ето тези там. Не може. Ето това нещо тук. Оп. Да, това е линейка. Добре, много интересно. Умното си умно, както винаги. Че снега като почне да се топи и се хлъзга надолу и пада на... Пада къде? Пада горе на хората на... Какви хора? Тук е градина. Тук е градина, но да речеме, че айде има хора. Да, вярно, всъщност това има вратичка тук. Да, вярно. Да, определено да. Интересно, правилно. Не съвсем, ама... Да, искам да кажа, че да, като цяло има шанс да падне върху главата на хората. Не, вероятна гледка. Малко също слънцето, ама... Ето тази интересна вила. А тази другата, много по-красива ми се видя, по-интересна. Говорихме си за отопление. Какво правят? Стига си подсвирквал!